И какво са хора? Аз съм Олекс, а това е Minecraft Giveaway премиум аккаунта и тук с мен е... Депо! Добре, и сега ще видим кой печели. Записали сте 14 човека. Да, добре, теглим. И... О, мага, от 100 тегля. Добре, теглим и 9. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети. Криско, България. Браво, Той мега! печели. Това сега ще видим дали е спазил всичко. Добре. Той има 740 и колко абоната. Добре. Какво Сега. пасото ми пада от 100 на 20 и се диви. Поне така показва в рапс. Значи абонира се. Не, да, той се абонира, аз го видях. Сега ще видим дали го е харесал. Харесвания. Чай видя, защото не искам после да ми казват аз го таковах, ама ти... харесва го е, добре. И първия печели той. Добре. Слагам го победител. Ако не ми пише на скайпа, който ще ме е в описанието, печели 13-я, който е... първи, втори, трети, четвърти, пети, шести... 13-ти, 14-13-ти, Алек Гуру. Добре, то спечели. Сега ще видим дали е спазил всичко. Харесвания. Харесал клипа. Абонаменти. Абонирал се. Той Алекс Гуру е втория, който печели. Не, че печели втория. Той е резервата. Добре. И надявам се Криско да ми пише до 14, днес сме 12. И Да, да.